Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в пространството на Вектор. Благодаря ви, че отново сме заедно. В този клип ще поговорим за всички хора, изпитващи тревога вътре в себе си, чувстващи вина, срам, чувстващи се самотни. Разбира се, че те са сковани във всичките тези чувства, защото не могат да живеят в пълната си сила, когато изпитват целия спектър от негативни усещания, защото това е невъзможно. Голяма част от клиентите, които идват при мен, решили да разрешат тези въпроси чрез четене на книги, семинари в коуч програми и видеа, стриктна дисциплина, търсене на постижения и прочие, идват при мен, защото така или иначе не са успели да разберат причината за състоянието, в което се намират. Защото до момента са работили само върху симптоматиката, а не върху корените, станали предпоставка за появата на всички тези чувства. Радвам се, че вече хората са емоционално по-грамотни и търсят психолозите, за да открият и преработят причините за състоянията, в които се намират. Има и такива, които чакат докато се стигне до няколко месечен тормоз от тези чувства, които изпитват, и започват да им пречат да живеят спокойно. Изчакват нещата сами да отминат, но се стига до увеличаване на напрежението, чак до мъртва точка. Когато човек се убеди, че не може да живее повече с този циклон в себе си, не може да спи нормално, не може да работи, не може да се движи нормално в живота, не може да постига целите и плановете си, да се реализира творчески и прочие. Решава и тръгва да търси как да се справи с тези симптоми. Всъщност, ясно е защо се получава така. Именно тялото дава на човека най-големият отклик, като вътре нещо не е спокойно, обикновено се появява дискомфорт. Клиентите намират тези усещания обикновено в слънчевия сплит, гърлото, лицето, понякога има и тремор на ръцете. Често това се проявява, когато човек е болен от нещо. Например, когато е слаб и когато настива много често, дори от най-малкия ветрец, или когато има някакви хронични заболявания, когато боледува и трудно се възстановява. В такива моменти забелязва симптоматиката в своето тяло, защото се явява най-близко на човека. Тялото е най-близко до човека и то подсказва винаги каква симптоматика има. Имаме и огромният неразбираем вътрешен свят в нашата глава и сърце, но тялото ни е нашият аватар, чрез което най-бързо можем да достигнем до извода дали дадено чувство ни е приятно или не. Истината е, че в нашия организъм и в нашият разум има в някаква степен адаптация към тези негативни чувства, които изпълват тялото и сърцето ни. Тя се изразява в това, че след известно време ние привикваме към това да изпитваме стрес или негативни чувства, вина и всичко, което се случва в нашето тяло. Дори след определен момент започваме да възприемаме това като част от живота ни. Но рано или късно изригваме като вулкан или като тенджера под налягане и това срива всичко. В такива моменти човек взима решение да тръгне на терапия и да разбере какво се случва с него. И първото, което забелязва, са неговите преживявания, чувства и усещания в тялото. Като че ли нещата са логични. Човек си казва: имам тревога и ще се боря с нея. Или чувствам се самотен и ще разбера какво става. В такъв момент се случва– човек забелязва ненормалността на неговото състояние.
Забелязва, че процесите, които се случват в неговото тяло, не са нормални. Не е щастлив, а това не е нормално. Защото всички знаем, че в нашата природа човек изпитва обикновено щастие, радост и покой. В такъв момент човек попада в следващия капан. Когато забележи някаква негативна емоция, започва да я усилва. Например, забелязва, че започва да се чувства самотен. Когато е на първото стъпало на осъзнаването, той насочва вниманието си именно натам. И мисли: аз съм самотен. Как така? Имам съпруга и 3 деца. Как така се чувствам самотен, като всеки ден общувам с хора? И то много. И така засилва движението на махалото в двете крайности, без да разрешава въпроса си с това чувство. Не му дава време то да отмине от само себе си, а започва да надува това чувство все повече и повече като балон с своето внимание и действие. В такъв момент не препоръчвам работата да се прави самостоятелно от дома. Защото да отбележим, че има чувство, с което не ни е приятно да живеем едно, но е съвсем друго да насочим цялото си внимание, всичките си усилия, за да го тушираме. Четейки в интернет, четейки форуми, фиксирайки се още повече в него, преживявайки го отново и отново. Това работи не за освобождаване, а за увеличаване на това чувство. Работата е там, че чувството, възникнало вътре в тялото на човека, е нищо друго, освен следствие на съдържанието на неговите мисли. Ще обясня. В началото на човека се появява някаква мисъл, някаква идея. И чак след това тялото дава емоционална реакция на тази идея. Когато чуете, например, думата лимон, в началото започва осмисляне на лимона като образ и неговите свойства във вашето съзнание. След това има една много малка пауза, но тя все пак съществува. А след това тялото ни започва да ни показва своята реакция. Слюноотделяне, потръпване и прочие. Фактът е, че първо казвам лимон, а след това се появява реакцията. Този пример ни показва какво на практика се случва и в живота ни. Когато на ниво подсъзнание и съзнание се появи идеята «тъп съм», «калитар съм», «провал съм», «горкичкият аз», тази мисъл може да се усети още при самото израждане. При по-осъзнатите хора или въобще да не се усеща никога. Тя може само да попадне в нашето поле и дори да не попадне на радарите ни. И когато започне да се надига тази мисъл, тялото започва да изпитва чувства, свързани с нея. Тези чувства се запечатват в усещанията на човека в ранна възраст. Например, до 10-та година. Тогава, когато започваме да имаме мисли за себе си, например, когато родителите ни казват, че нещо не сме като другите. Или когато сме направили беля и самите ние си мислим, че не сме като другите деца. В този момент с тези мисли се свързват определени чувства и това може да бъдат различни двойки. Например, мисълта, че съм неудачник, може да е свързана с чувството на вина. Като това ме кара да се чувствам виновен, че родителите ми, например, толкова много са направили за мен, аз правя непозволени неща. Или пък мисълта, че аз съм не успял, е свързано с чувството за самотата. И в съзнанието се появява чувството на вина, че щом не съм постигнал нищо в живота си, не заслужавам нито семейство, нито деца, нищо. Така се закачам за тази идея и я превръщам в самосбъдващо се пророчество. Защото съществува триъгълник между връзките мисъл, емоция и действие. Ако в моето подсъзнание се появява мисълта, че съм неудачник, лузер, бедняк, това предизвиква в моето тяло емоция, свързана с тази мисъл. Например, чувството на вина. Ако се чувствам като неуспешен, като бедняк, това програмира поведението ми.
Така на горният връх на триъгълникът е мисълта, а в долните два върха са доказващото чувство и доказващото действие. И идва въпросът: какво може да се случи в моят живот, когато самият аз мисля, че съм неудачник, тялото ми дава потвърждение с реакция, че наистина е така, и тогава и действието доказва същото. Често давам пример на клиентите си. Ето, аз седя пред вас. Аз съм жена и ако дойде някой и ми каже, че съм с неподходящо червило или тази къдрава коса не ми отива, може и да се замисля дали не е прав. Но ако дойде човек и ми заговори в мъжки род или ми каже, че съм много грозна с тази лилава коса, ще се усмихна и ще му кажа, че нещо се е объркал. Този клин не може да проникне в съзнанието ми, защото знам, че не съм мъж и косата ми не е лилава. Такъв коментар не може да ми подейства и да ме заболи от него. Има два варианта, на които може да се раздели всичко в човешкия живот. Единият е когато ни докосват оголения нерв, натискат бутона ни, защото в дълбочината на нашето подкорие на съзнанието, в подсъзнанието, ние вярваме, че това е така. Например, когато ти казват, че си лузер, защото не членуваш в клуба на успешните, защото не получаваш 50 000 месечно или защото около тебе няма множество момичета модели, които да водиш по заведения и дискотеки, ако ти самият го вярваш, то ще те засегне. Но когато ти казват всичко това, а ти нямаш травма, която да те кара да реагираш мигновено, изобщо не ти пука. Когато започнем да работим с емоциите и на коментарите за нас, които могат да дойдат не само отвън, но да възникнат и отвътре, работата с емоциите се явява работа с следствията. Колкото и да работя със своите тревоги, колкото и да седя в медитации, колкото и да се опитвам да ги задуша с алкохол, с спорт, с семинари и курсове за саморазвитие, мисълта си остава. Както съм вървял с нея в живота, така и продължавам да си вървя. Колкото и да съм си закривал очите за нея, да не съм виждал тази мисъл, да съм се опитвал да я избегна, тя си остава. Освобождаването от негативното самоусещане е работа с съдържанието на собствената ни глава. Задачата е да намерим и осъзнаем точно в кой момент и защо съм започнал да мисля за себе си така. Естествено, връщаме се към вечната тема, в която част от хората вярват, а друга част не – детството. Това наистина работи така. Когато е малко детето, всеки от семейството или възпитателите може да му внуши, че нещо с него не е както трябва, че то не е като другите деца. В училище и в университета това не е толкова отчетливо, защото тогава оперативната ни система е твърде малка. Липсва пространство, нужно тази невроза да се разрасне. Представете си условно, че идеята «Аз съм провал» расте заедно с обема на вашия живот. Например, имате един балон с идеята за вас самите. Неврозите и мислите ви. Вътре, в който имате още един балон, който представлява вашия живот. И когато започвате да надувате балона, т.е. да пълните своя живот с различни събития, хора, стремеж към кариера и прочие, вие пълните балона на своя живот. В това време обаче се разширява и балона на вашите неврози и мисли. Така на 30-35 годишна възраст, когато човек е пробвал различни опити, различни кариерни направления, с различни жени, с различни мъже, с различни пътувания, той е раздул балонът на своя живот до огромен размер, но заедно с това се раздува и балона на мислите, дошли от детството. Защото в детството тези мисли не са го вълнували особено. Но с напредването на възрастта, приемането на решенията, стойността на живота, която започвате да осъзнавате, факта, че времето върви и все повече се замисляте колко ви е ценен живота,
Започвате все по-често да обръщате внимание на всичките неврози и ограничения, които ви спъват. Започва да се формира мисълта «Аз съм провал». В училище можете да бъдете неудачник, защото сте получили ниска оценка. Но това чувство не е чак толкова силно, защото и други деца също са получили ниски оценки. В университета, дори да не ви върви особено, приемате, че живота е пред вас и има време да докажете кой сте и какво можете всъщност. И вече на 35 години нищо не сте постигнали. Не сте богат, успешен, любим, душата на компанията и прочие и започвате да се определяте като неуспял, нереализиран човек. Игровата площадка в училище и университета се различава от тази на възрастния човек и на човека с голям опит, не само по своя обем, но и по това, че има почва за израстване на тези негативни мисли форма и убежденията за себе си. Всички тези примери ни доказват, че реакцията в тялото ни е следствие на мислите в нашия ум. На повърхността даден човек може да показва, че живота му е истински празник с фойерверки и конфети, пътешествия и различни характеристики на успешния успех и прочие. А друг може пък да си седи в стаята, да живее с родителите си, да чете тъжни романи и да слуша лирична музика, пълнейки се с тъга и усещане за провал. На повърхността виждаме, че живота им е различен. Единият празнува живота и всичко му е прекрасно с преиграното му самочувствие, а другият не излезе от вкъщи и не може да заработва пари и се мисли за неудачник. В действителност и на двамата в подсъзнанието им има мисли за тяхната непълноценност и недостатъчност. И единият и другият изпитват вътре в себе си чувството на вина, срам и тревога от самотата и непълноценността си. Просто единият се е научил да използва различни социални атрибути, за да прикрива това състояние, за да избяга от него и да не го забелязва. А вторият човек, който е по-интровертен и е повече насочен навътре към себе си, преживява всичко сам в своята бърлога, без да дава гласност дори, че съществува. Но преживява вътрешно същите чувства и същото състояние. Повечето от клиентите ми са от първата категория. Твърде много години са маскирали своята недостатъчност, чувството на вина пред родителите, близките, пред самите себе си и благодарение на това, че светът днес ни предлага доста възможности, за да ги използваме като лейкопласт върху травмата, която е като рана, известно време са успявали да бягат сами от себе си, но рано или късно в живота на човек се случват събития, които обръщат вниманието му навътре. Това е най-чудесният момент, защото именно тогава разбира, че стратегията му за постоянно бягство от себе си и постоянно маскиране на собствената си непълноценност е само бутафория и нищо повече. И в определен момент се случва искреният диалог със самия себе си, когато се налага да се потопи в неприятните усещания и мисли за себе си, за другите и за света. В такъв момент е добре да се пропуснат емоциите, които са само повърхността на въпроса, а човек да се заеме със своите мисли и убеждения за самия себе си на най-дълбоко ниво. Например, в хипнотерапията има специален термин, който звучи като «аз мисълта», т.е. какво аз мисля за себе си. Каква дума поставям след думата «аз»? Това са най-силните мисли в системата на човека, както и самите убеждения. Защото това са мисли и убеждения за самия себе си. Ако съдържанието в това видео ви откликва и сте открили, че познавате някои с подобни мисли и състояния, които постоянно има необходимост от маска на лицето си и образ, който неистово поддържа, ви предлагам да му препратите видеото. А можете и да запишете час за сесия на себе си или на ваш близък, ако той пожелае.
Така във Вектор ще подкрепим разглеждането на цялата картина и убежденията, които структурират целия ви живот. И когато те бъдат освободени, човек става свободен от негативните чувства, негативните мисли и негативните идеи за себе си. Така преработени ще ви спестят огромно количество от време и пари. Можете да разгледате и преработите не само една, но и няколко идеи за себе си, които не са на повърхността, а дълбоко в подсъзнанието ви и всеки ден ви направляват във вашите действия и реакции като сив кардинал. Ако сте готови за подобно приключение, заповядайте на сесия във Вектор и изпитайте облегчението, което ще ви направи свободни от вина, срам и тревога. Благодаря ви, че останахте до края. До следващото видео.